Здравейте, приятели! Предлагаме на вашето внимание нова оферта за един чудесен малолитражен автомобил за градски условия, за дама, за каквото и да бъде. Въпросът е, че е хубав, икономичен. Двигателя е 1000 кубика VVTi Toyota Yaris, нов нос. Колата няма никъде корозия, проблеми, ръжди, защото е внесена от Италия. Хубав автомобил на разумна цена, спрямо качество, параметри и години. Автомобила си заслужава. Може да бъде тестван с дилърски номера по желание на клиента. Възможен оглед в сервис. Всичко си му е окей. Нов автомобил, нова линия модел на разумна цена. Това е. За повече инфо относно параметри и цена, моля на посочения телефон. Желая хубав успешен ден от автокъща Auto Active.